С гласовете на ГЕРБ, СДС, ДПС и БСП парламента върна хартиената бюлетина. Така на следващите пресрочни парламентарни избори ще гласуваме смесено, с машини и бюлетини. Но на местните за сега остава само хартията, ако не бъдат приети нови промени. Поправките в изборния кодекс предизвикаха разгорещени дебати. Стигнахме до философския камък на хартиената коалиция. Философския камък, който тя смята, че ще превърне хартията в злато. Никой не връща хартията, защото тя никога не си е тръгвала, господин Матеев. Има конкретни факти за грешки в машинното гласуване. Противоборството в парламента премина в взаимни обвинения. Купувачите на гласове по време на изборите говорят за честни избори. Уважаеми колеги, има една негласна практика в пленарна зала да не се консумират напитки. Точно така. Може ли с дрегер да проверим всички присъстващи? Не, не ставаш. Аз... Хайде, хайде. Докарайте дрегера, моля ви се. Имаме време. Ще заседаваме достатъчно. Моля за ред в залата. Докарайте дрегера. От Продължаваме промяната призоваха гражданите на бунт. Това не може да продължава така и това, че сте първа политическа сила, не ви дава право да ограничавате свободния глас на българските депутати. Уважаеми народни представители, вие сте избрани, мястото ви е тука да решавате проблемите, а не на улицата. Видяхме железно прокарване на това, което хартиената коалиция е решила. Връщането на хартиената бюлетина доведе и до нов ултиматум, който поставиха от Продължаваме промяната. Няма как един такъв парламент, който подкрепя хартиената бюлетина, след това да подкрепи правителство на малцинството, което е антикорупционно. След връщането на хартиената бюлетина от Продължаваме промяната напуснаха пленарната зала.